Какво имаш на педалборда? Това не знам дали ще го побера в 10 минути лимита. Тук съм си отговорил доста точно, защото педалборда е това нещо, на което се слагат всичките ефекти, отдолу се връзва захранването, кабелите между ефектите. Изобщо е голяма сложност това нещо да си го направиш от нулата къстъм, но пък накрая звука е един път. Се направя за него пореца в доста части, но сега ще ви го покажа доста набързо. Окей, нека да разгледаме набързо какво имам на моя педалборд и как се случват нещата. Старата влиза ето е тук, това е тунерът. Хоп. Ето виждаме си всички струни, както си трябва, настрояме си. Това е възможно най-точният тунер, който може да имате на китара, който е директно с кабел влизащ. Типките също да са доста точни, но този определено не се влияе от никакви външни фактори. Само сигнала вижда. Оттам нататък от тунера влизаме в Clean Boost, от Clean Boost в компресор, от компресора в Overdrive, от Overdrive в Fuzz педала, от Fuzz педала в Qtrona, което е Envelope филтър, накратко криви по много интересен начин. Това е централното нещо на този педалборд. От тук идва целият ми звук. Общо взето това е преамп, EQ филтър. Общо взето може да го мислите като главата на един усилвател. Оттам нататък влизаме в ревърба, от ревърба влизаме в лупара и от лупара влизаме в DI-Box, който има и кабинети вътре. DI-Box конвертира линейния сигнал в случай, нали, защото сме с жак и го прави балансиране и излиза с XLR. Това означава, че директно може да го вкарате в пулт, в миксер, в саундкарта, както аз правя в момента и звучи супер. Кабинетен симулатор означава, че това са общо взето като спикерите на вашия усилвател. Една 12, две 12, две десетки, какво си искате, той има най-различни пресети, може да си го ръчкате от компютъра. Оттам нататък целият педалборд е свързан с пач кабели. Пач кабели са тези мъничките кабели. Ето виждате ли колко са къси и освен това трябва по някакъв начин да го захраним този педалборд. Използваме специално захранване, което е Pedal Power 2+, и то доставя ток до всеки един от тези ефекти и то е изолирано. Изключително важно е захранването за вашия педалборд да е изолирано, защото иначе всичко шуми ужасно и няма да чуете истинския звук на вашите ефекти. Нека да чуем набързо как звучи китарата. Тук беше включен компресорът, преампът, ревърбът и ни остана DI-Box. Тези 4 неща се работят нон-стоп. Тях не ги мърдам. Аз без ревърб не мога да свиря. Ето сега без компресор как звучи. Става, но просто е малко вече по-различно, не толкова обрано, не звучи толкова, как да го кажа, в кавички скъпо. Ето го овърдрайва набързо ще ви го покажа. Той има 6 вериги вътре, в момента може да използваме само А, само Б, двете заедно, двете паралелно. Това вече в отделно видео ще го разгледаме. Чист сигнал с дясно. Заедно. Clean Boost дига цялостното ниво на китарата. Има хора, които обичат да свирят с него постоянно. Аз го използвам общо взето като правя някакви сола и единични тонове. Не обичам, не го ползвам за ритъм. Ето как звучи пак чиста китарата. С добавя наситено сигнала, прави го по-интересен, но не е за нон-стоп, поне за моите нужди. Както виждате, няма правило за всеки един от тези ефекти, може да си ги ръгате както си искате. Там нататък имаме фъз педала. Как звучи фъза? Доста шашово. Доста яко. И сега отиваме на Qtrona. Това е ефекта от песента на John Mayer, I Don't Trust Myself. Страшно обичам тази песен. И с това може да го скопирате едно към едно, но има страшно голяма приложимост и в други стилове, в други песни. Това е много специфичен ефект, не е за всеки. Нека да го чуем как звучи. Оттам нататък е EQ-то, без... не звучи, нали? Може да си го ръчкаме по най-различни начини. Ето го така.
И отиваме на ревърба, тук вече комбинациите са хиляди. Отивахме на хол режим, ето стая. Spring, където много усилватели имат такъв точно ревърб вътре. Имаме и и с лупър общо, дето може да си записвате всякакви идеи, да си свирите отгоре, в смисъл полезно нещо, но не е задължително като цяло. Ето тук нещо съм си записал. Сега ще ви покажа какво прави Clean Boost. Накратко дига целият сигнал нагоре. Супер полезен за слова, може да свирите с него и постоянно. Аз обичам само в определени моменти да го включвам. Ето чистия тон, само с компресор, само с EQ. Ето сега го дигаме малко с него. Звучи доста по-плътно, доста по-богат става сигнала, защото той се насища, освен че се дига като ниво. От тук просто може да бутате колко да е силно, колко да е слабо нивото, с колко децибела да добавите реално. Това е общо взето, което мога да кажа за него. Той е много готин да се комбинира с други ефекти. Примерно, ето слагаме Overdrive. Но като сложим преди него Clean Boost-а, или пък да го комбинираме с педала. Сега ще ви покажа един супер интересен ефект за китара, който според мен е задължително да имате. Компресията е задължителна в вашия мик, но може да използвате също така и при китарата. Защото отбира от долния край, отбира от горния малко, става по-музикално за мен, по-приятно за ухото и може да натискате повече без да кривите. И като цяло аз свиря по-добре с компресия и много обичам и на акустична китара, и на пиано, дори да слагам на електрическа, на бас. Изобщо това е нещо универсално и е супер полезно да имате такъв ефект. Ето как звучи китарата без. Ето с. За мен това звучи значително по-добре. Сега нека да разгледаме отблизо какво правим тук. Какви са тези врътки тук, какви са тези копчета, ще извитаме или какво ще правим. Threshold означава къде ще захапи сигнала. Тоест в момента като ударя, виждате ли как е тук мърда? Сега ако го мърдна тук, няма нищо да стане. Защото threshold е базиран на нивото, което подаваме. В случая сигнала, който влиза в компресора, е надолу-горе минус 20 децибела. Тоест това е основното нещо, което трябва първо да се настрои, за да може оттам нататък всичко останало. Оттам нататък ratio означава като влезе сигнал в компресора с колко децибел да редуцира надолу. В случая, ако е 1:1, нищо не се случва, защото му казваме, абе не бутай сигнала. А ако отидеме на нещо от сорта на... Ако отидеме на 1:2, бутаме надолу 2 децибела от сигнала. И така, нагоре 4:1, това е малко по-сериозно. Виждате ли колко повече се сплеска сигнала?
става по-изравнен. Така нататък може да отиваме малко по-екстремно. Това е долу-горе 1:16, което е безумно. На софт. И ето тук виждаме в децибели колко сме редуцирали. -1, -2, 6, 9, 12, 20. Имаме и безкрайно решо, където всичко се сплесква яко. Виждате ли, аз както и да свиря, всичко е просто супер сплескано. Това се ползва в крайни случаи. Аз обичам да си свиря долу-горе 4:1, много обичам като компресия. Оттам нататък атаката е кога да захапи сигнала, т.е. той влиза и веднага ли да действа компресора или не. Ако му сложим на 15 милисекунди, директно ще захапи веднага. Но ако почнем да бутаме нагоре, ето така, виждате ли, че не влиза веднага компресията, има малък дилей. Ето още, а тук е вече с доста забавена атака. Оттам нататък имаме релиз, кога да спре да действа компресора. Ако го сложим на 0.15 най-малкото, директно веднага ще освободи компресията. Тоест удряме, тя се заминава и тя не се усеща в момента, но ако го ставим на малко по-дълъг релиз, вече си действа така, както обичам. Или пък може да е супер дълъг релиза. Виждате ли колко дълго време стои тази компресия? Ни Hard and Soft, това не съм напълно сигурен какво беше, това като цяло не го ползвам, я да видим на Hard как звучи. На Soft. Да, определено на софт по-ме кефи, но тези всичките настройки на Ratio, Attack, Release изобщо не ги ползвам, защото не обичам да се свира на Auto и то смята всичко за мен е базирано на Threshold. И така аз свира винаги, страшно ми харесва този звук, не знам по каква магия се случва вътре, за да го пресметне само, но винаги F10-ката звука, който обичам. Единствено гейна, ако искате да се усилите още нивото или да го намалите, нали ето го по-ниско. Но аз си го оставям винаги в средата на 0 децибела, но може да си добавите допълнително гейн. Ето отново без компресия. И с компресия. Сега ще ви покажа един изключителен ефект за китара. Това е Strymon Sunset Dual Overdrive. Вътре имаме цели 6 вериги, от които може да си избираме да ги комбинираме по всякакви шашеви начини. Overdrive е реално жицата, аз така му викам, когато искате да добавите малко дъга, нали. В момента сме на клин, ето как звучи китарата ми на клин. Използваме компресия в момента, малко преамп, реверб и влизаме в DI-бокса, който ни балансира сигнала. Ето да видим сега Германият, най-горната верига. Имаме драйв, което е колко да вкараме в сигнала да е такъв с повече жица, така да го кажа малко по-непрофесионално. Тона е колко да е ярък. Самия овердрайв и левелът е крайното ниво, което излиза от ефекта. Сега пробваме с повече драйв. Да намалиме тона. Връщаме го. Увеличиме още. Окей, я да видим сега текст с следващия режим. Може да е много лека жицата, не е нужно нон-стоп всичко да дъни яко, ето. Тук имаме доста малко драйв, връщаме го пак, компенсираме с левела да не гърмиме. И требълът е един доста интересен вариант, който не е точно драйв. Ето без. С. Той изкарва само, той се фокусира върху средните честоти и по-височките. Ето, виждате ли, че има малко драйв. Връщаме го. Компенсираме с левела да не гърмиме. И требълът е един доста интересен вариант, който не е точно драйв. Ето без. Той изкарва само, той се фокусира върху средните честоти и по-височките.
Ето така ще го увеличиме. Окей, да видим отдясно какво се случва. Two Stage. Тук вече отиваме в доста сериозни драйвове. Като цяло за метал, за рок, за изобщо доста sustain. Ето как звучи така. Яко, аз повече драйв, да намалим малко нивото, че ще гръмнеме още по-ярко. И да го сравним с лявата страна как звучеше. Така че има разлика. Отиваме на най-сериозния хард, си пише даже. Я да видим сега как звучи това нещо. Да, тук вече си е доста сериозно. Отиваме на JFET, което е реално Clean Boost и тук има Clean Boost. Това е малко по-различен просто. Ето чистия сигнал. С. Без. И сега идва яката част. Може да комбинираме ефекти. Нека да видим Clean Boost с требъла, който е най-долния и е общо взето с среднистите. Как ще звучи? Чистия сигнал отново. Клина. Буста. Малка е разликата, но за мен звучи доста яко. Надявам се чува хубаво. Така да видим Германия с Two Stage, какво ще се случи. Друго нещо е, че може да комбинираме как да се случват ефектите. Примерно B да влиза в А да влиза в Б или да вървят паралелно. В момента сме паралелно. Освен това имаме един свич, който ни казва колко искаме да е ярък целият ефект генерално, което е доста интересно. В момента сме на макса, той има 3 степени. Ето Бето. Тексаса само. Ето ги заедно, паралелно. Яко. Добре, айде да ги разръчкаме малко. Отиваме на Texas и Hard. Само Texas. Паралелно с Hard. Сега ще го смениме Б да влезе в А. Сега ще ви покажа този доста шашев ефект. Това е фъс. Той се използва по-специфично, не е за всичко. Аз като цяло рядко се докосвам до него, но пък е супер як специфичен звук, който просто... Нека да го чуем. Ето чистата китара. И сега с фъза. Доста яко според мен е. Да почнем от ляво надясно. Левелът е крайното ниво, което излиза от ефекта. Баса е колко от ниските честоти да вкараме в сигнал от самия фъс. Bias реално симулира умираща батерия, защото има много фъс педали, които работят
по-яко с умираща батерия. Това е нещо, което не съм навътре в нещата толкова, но наистина е много яко, след малко ще ви покажа. Трябва колко да имаме трябва в сигнала, т.е. от среднистите и по-високите честоти да вкараме или да е по-обран, и фъза е колко реално фъз това чашовото звучение да вкараме вътре. Нека да пробваме с никакъв фъз общо взето. Имаме повече бас, повече требъл, въртиме до 1/3, 1/4. Криви си яко в средата. На макс. Бая състейн. Но това много ми идва на мен, аз обичам някъде тук. Я да видим сега. Bias, батерията си я представете на 100%. Кривиме малко. Виждате ли как почва да насича обаче? Много ме кефи това. Я да намалим малко треба, малко и баса. И сега намаляме още повече батерията в кавички. Чувате ли го това отрязване рязкото? Не го правя аз, го прави ефекта. И баса на 100. Ще умре всеки момент. Аз обичам да свира някъде тук. Я да видим без никакъв бас. Доста обрано звучи, доста по-носово ми звучи, докато е така. Аз обичам да има бас, обичам да има целият спектър като цяло, но това е според това с кой свирите, какъв е микса, това е друг въпрос. Трябва на 0. Тук е доста вече... И аз повече трябва, аз си обичам. Това малко много идва. Ух, че яко. А сега идва много яки момент. Я да го комбинираме с малко жица, ако ще кажете Sunset Overdrive. Ето чистия сигнал. Разликата е огромна. С и драйв. Ох, че яко! Сега ще ви покажа Qtrona, един envelope филтър, който е супер специфичен, супер яка фънкария става с него. Не е за всеки, но за мен е просто съвършен. Създава много специфично звучение в китарата. Я да го видим сега отблизо. Яко! Много специфично звучение има режимът. Нека да видим от него какво се случва. В момента сме на най-левия, като този ефект като цяло е правен за свирене с пръсти общо взето. На следващия. Третия. И четвъртия. Тук вече можете с перце като цяло повече стръмик.
Ох, че яко. Така, респонс, връщаме се на първия, респонса fast and slow. Набързо, набавно. Може да влачите ла, нали, това му викаме жабата. Яко, връщаме го на това. Рейнджът, в момента сме на лоу, нека да видим на хай. Хай, лоу. Нека да видим пик, какво ще стане, ако отидем тука. Връщаме. Още. Много е. Гейна на 0. Виждате ли колко е мътно? Връщаме малко. Още. Тук общо взето може да го мислим като колко да е чувствителен ефекта. Аз обичам и тук да свиря. Буста не го ползвам никога. Ето го, в момента сме на off, на on. И ни остана свипа, това е на къде удряме в момента, мисля, че е на upstroke, я да видим на down. Гати шашовото нещо. Това беше от мен за днеска. Надявам се да ви е бил интересен този ефект. На мен определено ми е и никога не ми писал от него. Ето и чиста китара накрая. Аз бях Георги Парманков и се виждаме следващия път. Чао!